Изправяме се пред вас заедно с работодателските организации. Това са организациите, чието фирми, членки, осигуряват 86% от брутния вътрешен продукт и при тях работят 82% от наетите работници в България. Тоест, изправяме се пред вас с пълната отговорност за това, което днес обсъждаме и решихме, което касае националната икономика, българската индустрия и страшно много работни места. От това, което се случва с спирането на доставките на газ, сме притеснени и целта на нашата среща, обсъждане и решения, които предлагаме, е да спасим българската национална икономика и индустрия, да запазим работните места на хората, да им осигурим прилични доходи и да предприемем мерки, които да не помпат инфлацията, а обратно да я намаляват. Подготвили сме и за вас, вероятно колегите вече са го раздали, един кратък анализ, че в засегнатите сектори от спирането на природния газ оперират 25 241 предприятия. Те са произвели продукция за 41 милиарда 447 милиона 960 хиляди лева. Ще видите и допълнителните данни, които сме разбили за вас по предприятия, наети хора, за да разберете важността и тежестта на въпроса и тежестта на ситуацията, пред която сме изправени. Това, което обсъдихме и предлагаме като решение, после ще дам думата и на колегите от работодателските организации, е тяхното настояване, правителството да направи всичко възможно, да възстанови разговорите с Газпром и доставките по съществуващия договор. Те ще ви дадат и аргументите си за това. Второ, предлагаме до тогава, до когато всичко се възстанови, да се сложи таван или да се замразят цените на газа, такива каквито са сега по договора с Газпром и по доставките, които трябваше да получаваме по този договор. Разликата, оскъпяването, което ще дойде отгоре по алтернативни доставки, да се поеме от държавата. На трето място, да се приеме спешно закона, с който се налага допълнително облагане върху свръхпечалбите на енергийните дружества. И четвърто, да се продължат компенсациите за ток, които имаше досега за бизнеса от 300 лева на мегават час, да се продължат до времето, до когато се решат дългосрочно проблемите с нови договори, двустранни и дългосрочни. В петък ГЕРБ искат извънредно заседание на парламента, за да се изслушат министъра на енергетиката, на финансите и премиера и да се приеме решение за износ на оръжие за Украина. Ние предлагаме и нашата парламентарна група ще внесе предложение за решение точно на това заседание, поради извънредната обстановка и необходимостта да спасим българската икономика, индустрия и работните места, парламента да приеме решение, че замразява цените или таван на цената на газа, каквато е сега, разликата да се поеме от държавата. Ако за ГЕРБ е най-важно в момента да изнасяме оръжие за Украина и да ни вкара като страна в тази война, то за нас най-важно е българска икономика, българска индустрия, българско производство, спасяване на работниците, на доходите на хората и овладяване на инфлацията и цените.